Държавният ансамбъл за народни песни и танци досега е кръстосал 3 континента. Навсякъде интересът към нашето народно творчество е много голям. Макар понякога то да се слуша от хора, които малко познават България. Това не пречи това да се посреща с възторг и разбиране от тази разнородна публика. На какво се дължи това според вас? Основната причина е, че народното ни музикално творчество и хореографско изкуство е много самобитно, много динамично, много съдържателно от към проблеми, образи и форми. Защо е различен от другите? Той, Филип Кутев, успява да хване за своето симфонично творчество, успява от българската народна песен да хване онези специфични особености, които са свързани с музикалната система на българския фолклор. Това е една стара система, модална система, едногласна в голямата си част, която коренно се отличава като отношение между тоновете от западноевропейската музика и от голяма част от европейския фолклор, доколкото на мен ми е познат. Той успява да хване тази специфика на фолклора ни и да я вгради в своята музика. А от друга страна пък той успява, когато прави народни песни, ги обработва или пише на базата на фолклора някакви песни, които после ми смятат, че са фолклорни. Той успява да вникне така в спецификата на музикалната система на фолклора и да подчини хармонията европейската всъщност, да я подчини на тази специфика така, че те да изглеждат като роднини. Большинството от хората смятат, че това е народна песен. 2 певици сестри, Павлина и Паша Бедрови, на някакъв фестивал във Варшава ли къде са били? Някъде. И седнали на ливадата и си я пеят. И той тогава е записал. Решихме да посетим народния артист Филип Кутев в ансамбъла. Нека заедно с вас да отидем в работния му кабинет. Другарю Кутев, целта на посещението ни е да дадем възможност на нашите слушатели да чуят от вас нещо за работата ви като композитор, като ръководител на ансамбъла. Много хубаво е това, че за да се запознаете с моята творческа работа, сте дошли именно тук в ансамбъла. Защото на него аз посвещавам почти цялото време, което мога да отделя за свое творчество. И смятам, че не греша. Народът е създал прекрасни песни, открили в тях дълбоки чувства, отразили целия си живот, труд, борби и устрема си все напред създаде истински музикални бисери. Да се работи върху тези песни, върху тези мелодии, да се търсят най-подходящите, най-ярките и най-художествените начини за тяхното пресъздаване, без те да изгубят свежия си народен аромат, това е задача трудна, но благородна. Това е не само познаване. Всички, има много хора, и включително и автори, които познават и обичат и така много добре познават фолклора, но малцина имат и културата, познанието, за да могат да
извлекат от тази култура народна нещо ново, което също да бъде на много високо културно равнище. Там се изисква и талант, и умение, и познание, и почтеност, което е също много важно. Това е специфично пеене, което не е на тези тук резонаторни кутии, както е академичното пеене. Тук долу в гърлото има специфичен начин на пеене, който е много въздействащ. Поначало гласа е нещо и прекрасен инструмент, стига да го владееш, но лично аз многократно съм наблюдавала как в зали, в страни, които нямат нищо общо с българската култура, с съвременната, нито с старата, как плачат по време на изпълнението на песни. Особено първите певици, които са идвали, те са с огромен репертуар собствен. Вълкана Стоянова идва с огромен репертуар. Тя вече има и записи още от 30-те години, като дете почти в радиото. Само че аз не помня кои песни са нейни. Има песни на Роза Цветкова, много прекрасни песни. Айде слънце зайде, прекрасни песни от Сандански, от тази област. Има на Верка Сидерова, как? Би било добре да заповядате в нашата зала, за да изпълним някои песни от последния ни репертуар. Благодарим ви, другарю Кутев. Това ще бъде много интересно за нашите слушатели. Най-напред ще ви изпеем доброжанската песен Енчо на Янка Дубаше, разработена за солистка и хора. Солото изпълнява Димитрина Кунева, от която е записана и песента. Енчо на Янка Дубаше, Мариенкеле, Либеенкеле. Допира му с фолклора започва от момента на раждането му. Просто фолклора, там странджанския, нали, юго-источно-тракийския, той е в ежедневието на хората. Така че допира му с фолклора просто започва от момента, в който той започва да чува. Той имаше много остро и фино ухо. Да чува най-дребните разлики и спецификата, да чува спецификата на всяка област. България има много области, в които фолклорни диалекти, които си имат своята специфика и това е характерно и за музиката. Не е само за говоренето. Той просто улавяше всичко това, което се отразява пряко в неговите песни, защото подхожда, макар и по един много фин начин, но различен, към песни, които са от различни фолклорни области. В София музикално училище и консерваторията, която тогава е била академия, после беше консерватория, сега пак е академия. Мисля, че той е било към музикалната академия, започва там да учи цигулка, след това и композиция. И естествено работи, за да се издържа. Работи в кино, музика към немите филми, нали, имало там музиканти, които са ги озвучавали. Тръгнаме през 30-те, те са имали младите композитори тогава. През 33-та създават едно дружество за съвременна музика. Вероятно, там са се обсъждали много такива неща. Той е бил приятел с Димитър Ненов,
един много голям композитор, който, за съжаление, много рано си отишъл. И с другите, някои от които бяха живи доста дълго време, слава на Бога. Но са обсъждали и, как да кажа, националния изглед на българската професионална музика. Той има много хубави рисунки. И даже наскоро някой ни даде една рисунка на неговия брат с молив. Прекрасна рисунка. Тя според мен е правена като от професионален художник. Има много рисунки, докато прави нещо или слуша той. Така, доколкото съм го наблюдавал, винаги рисуваше нещо. Нещо си рисуваше. В 40-та година, например, се появява Герман. Той е едно от най-прекрасните български симфонични произведения, което е, така да се каже, функционално, защото то е писано по идея на Мария Димова, една танцорка, която не знам сега дали е последователка на Еседора Дънкън, но тя не е танцувала с палци. И тя му дава тази идея, може би и на Марин Големинов за Нестинарка, да напише нещо, което е свързано с някаква част от ритуалната музика, от обредно обичайните жанрове. Сега дали тя му е подсказала Герман, не мога да кажа. Така ли иначе, то става като едно симфонично произведение. Едно от най-силните симфонични произведения от този период. Роден съм в едно малко градче с земеделски профил, град Айтос. И от дете там съм слушал само народна музика. Там нямаше никакви концерти, нямаше радио, нямаше телевизия такава. И това беше най-главното. С народната музика от сутрин до вечер, от вечер до сутрин, това беше забавлението на народа там. Даже и аз посвирах на една свирка само народни песни, но те знаех. И така минаха детските ми и юношеските ми години. След това дойдох в София да уча музика. Обаче любовта към народната музика никога не ми оставала. Като завърших академията, станах капелмайстор в провинцията и тая нова служба ми даде възможност да опозная цяла Тракия. Да ида в десетки сега да посещавам, да слушам народни песни, да гледам народни обичаи, да записвам и така нататък. След това в София ми се отдаде пък да проуча шопрука и селата, и градовете и така нататък. А през войната бех мобилизиран на няколко пъти на турската граница. На турската граница, което значи тая област към Хасковския окръг. Там имах възможност да получа пък Тракийския окръг от тая област, който е много интересен. Атмосферата беше едно прекрасно семейство с двама прекрасни родители и една баба на нашата майка. И атмосфера на пълна хармония, разбирателство, доста строго възпитание на децата, въпреки любовта. И всичко това се съпъсваше от една творческа атмосфера на двамата родители, които ужасно много пътуваха и всъщност нас ни възпитаваше нашата баба, ако трябва да бъдем точни. Музика се слушаше в смисъл, че когато баща ми композираше в къщи на пияното, аз си спомням как изсвирваше някакъв пасаж, нотите пред него стояха на пияното. Той работеше с едни моливи хашбе, едни много бледи моливи. Една дебела гума кохинор, с която триеше, свиреше отново, пак триеше и така всъщност това беше маниера и процеса, в който неговите песни и не само песни са се раждали.
творческите личности нямат часове на работа и часове на почивка. Работата е непрекъсната, защото дори в часове, в които композитор не работи, в неговата глава звучи нещо, което той утре ще осъществи. Така че работно време няма. Той ставаше в 5 часа. Това е стар навик, понеже бил военен. Беше много шумен. Тупордеше, пушеше ужасно много. И не знам в 6:30 ли излизаше кой. Знам, че в един момент вече по-късен, когато беше и председател на Съюза на композиторите и директор, вече беше създаден ансамбъла, значи той първо отивал в Съюза, след чистачката или с чистачката. Отивал там, работи малко, после отива в ансамбъла, там работи. После на обед се връщаше, почиваше 1 час и след това отиваше пак в Съюза и вечер задължително на концерт. Той просто живееше с 4 жени и имаше подход как да се оправя в това. В кухнята беше много добър домакин. Той се развиваше кулинарно, правеше ни много специални гозби, даже такива без месо, въпреки нивото на нашата баба, която беше класика. Неговото общество беше главно мъжко. Особено когато премина в една друга възраст, се събираше една мъжка компания на муабет, както казваха, с много весели приказки. Това бяха хора епикурейци. Интересни чешити от неговата възраст и даже и по-възрастни от него. Настъпваше една голяма безсълба, защото у нас винаги идваха едни дамаджани с много хубави вина от неговите приятели от селата. И беше и весело. Аз винаги съм ги слушала с огромен интерес. Не само в къщи, но и в Съюза на композиторите, където той имаше една маса в клуба, наречена масата на Бай Филип. И там всяка вечер след концерт се събираше разнообразно общество. Също весело, интересно, муабет и много приказки. Беше човек на честта и достоинството. Беше с леви убеждения. Еднакво лесно общуваше с някакъв човек последен, както се говори на улицата, и с министра. Абсолютно по еднакъв начин много лесно общуваше с хората. Той е влязъл в Ремса 23-та година, защото е видял всички тия убийства тогава и като реакция на всичко това, той съвсем умишлено тогава е влязъл в Ремс. Никога не е започвал изречението с аз. Никога не е, нито след премиерите на, да речем, на първите премиерите на концертите в зала България, когато с огромен успех минаваха и се събираше огромна публика, нито след тези успешни първи турнета в Западна Европа, които бяха буквално триумфални, никога не е изразявал някакво надмощие над други или някакво по-особено самочувствие. Неговите съграждани, горди от това, че имат такъв виден съграждани, вече някъде около 60-та му година, решават, че могат да дадат на града Айтос, Кутевград да стане, на което той по един съвършено естествен начин реагира с насмешка, с колкото и да е умилително това и се оказа, че е бил прав, защото много имена паднаха, както е известно, от този период от 60-те години, който беше много силен. Близо 30 години Вие сте главен художествен ръководител на Държавния ансамбъл за народни песни и танци в София. Започнах да го организирам, да го ръководя. Моята интимна мисъл беше да поработя 1, 2, 3 години, докато
добре го организирам и да се отдръпна да се продължа творчество върху симфонична музика и хора и така нататък и друга музика. Но така се увляках и не мога да си представя действително живота без да съм на работа в сектор на народното творчество. Ето и че 30 години аз продължавам да го ръководя. Естествено, време е вече полека-лека да се отдръпна и за това подготвям млади хора. Като пуснем по радиото първите наши записи, млади хора привикаха и интересуваха при мен. Вика, ама там. Пращах моите ръководители да им каже как да се организира хор на основата на народното пеене, откритото пеене. Как да се организира хармоничен оркестър с тия наши инструменти, гайди, кавали, гадулки и така нататък. Как да се организира танцовия състав и решихме основните въпроси по отношение сценичното обработване на народното творчество и действително с наша помощ тръгна работа по села, по града и по читалища, почна да се явяват такива хорове, народни оркестри, това. И днеска те са вече хиляди. От едната страна е неговата любов към фолклор. И вероятно вече информацията му от пътуванията из България, че има съставчета, самодейни, пеят. Човек, който има слух, чува. Чието ухо просто е насочено по рождение натам. И 40 и коя година, 49-та ли коя, в България идва хор Пятницки, който той слуша. Те имат много особено пеене, може би до сега го имат. И тогава му хрумва идеята да направи ансамбъл, в който да има хор, за който специално да бъдат направени песни така, че да се пригодят за сцена, да имат танци български, тъй като танцови фолклор е много богат, също като песните, които също да бъдат пипнати от майстор, за да бъдат за сцена подходящи, защото ако танцуваш едно и също дори 5 минути, аз като сада на сцена, това е невъзможно, както и една песен. Да има и оркестър от народни инструменти и да бъдат облечени в костюми, които от различни костюми, които да са подходящи за сцена. Така че тези идеи му идват тогава. Сега дали е 49-та, вече не помня, но някъде там. И тогава хуква да убеждава той и оня. Има съдружници, които са композитори и художници, на които разказва тази своя идея, които го подкрепят с цялото си сърце и му съдействат във всяка негова стъпка. И тогава вече тръгват по институции да изказва идеята си и му се разрешава най-после, вероятно има и политически елемент, нали, дайте и ние да направим така. Един състав, фолклорен и така нататък, и създават фолклорния състав. 50-та година излиза указа на държавата и рождения ден се води с указа от 1 май 51 година. Държавата просто ги основава, дава им пари за заплати, дава им едно общежитие, където трябва някъде да живеят тия хора, в Горна баня, и им дава репетиционно място на площад Славейков, където е Алианс Францез сега. Кога идва признанието, не мога да кажа, но 55-6 ги канят официално на турне в Франция, Белгия, Холандия, след това и в Англия. И всъщност те заедно, плюс Гилров и Узунов, по едно и също време първи пробиват така наречената желязна завеса. Ансамбълът тръгва на своето турне и тези двама певци, Узунов тенора и Николай Гилров, тръгват също като гастрольори на Запад. И тогава вече се появяват хвалебствените статии в западната преса.
записите и така нататък. Така че това е световното признание всъщност. Взимат нея за филолог-фолклорист, тя е до него, така или иначе. От 40-та година, май. Да, от Герман. Тя е до Филип Кутев, тя всъщност се влюбва в него. Отива да чуе Герман. Отива на симфоничен с някаква своя приятелка. Отива на симфоничен концерт и страшно й харесва Герман и се влюбва в композитора. Обаче как отива да го поздрави, как вече по-нататък се развиват нещата, всъщност аз не знам. Майка ми имаше едно отношение като майка към всичките, защото тези жени, първото поколение певици, които дойдоха, те идваха с едно така неподправено поведение просто на жени, които идват от село. И при първите турнета, успешни в Западна Европа, така бързо след създаването на ансамбъла, вече 55-та година е първото турне, майка ми е имала ролята все пак да даде една посока и за това как да се държат. За щастие всичко, уроците са били на място, добре поднесени и всичко е минало много изрядно. Тандем е много банална дума, както е банално да се каже, че са двете страни на една монета, макар че те бяха просто един щастлив творчески дует, който се създава по силата на някакви звезди, които насочват пътя на единия към пътя на другия, за да се срещнат на тази премиера на Герман, за да създадат най-напред семейство и след това в продължение на 4 десетилетия да създават огромно творчество. Всеки от тях в своята професия тръгва по един път, по който тръгват възрожденците от края на 19 век. Това са събирачите на фолклор, тези, които събират, изучават и записват фолклор. И Кутева, и Кутев тръгват по този път. Той, когато среща Мария, вече е опознал целият тракийски фолклор, не само по рождение, но и от тези години, които пребивава в Бюргас и непрекъснато пътува предимно в Сакар, но не само тракийския фолклор, а тя като филолог, завършвайки славянска филология, работи като асистент с архива на Васил Столин в етнографския музей. И точно в такъв един звезден миг става тяхната среща, за да продължавайки да изучават и да събират фолклор. Той пак като музикант вече изсмуква и като пчела, като че ли нектар, откакто се изсмуква от цветята нектар, той така събира гласове от цяла България, а тя събира нейните текстове, за да създадат вече едно ново творчество, много плодовити и двамата, в продължение на повече от 3 десетилетия, създават десетки песни, които отдавна са признати като класика в този жанр, не само в българската музикална култура, не само в европейската, но бих казала и световната. Въпросът е по-важен не как искам да познават Филип Кутев, а как искам да го използват, защото има и не един, и не два, и не 3 случаи, в които хора самоуверени, неуки, си позволяват да взимат готови обработки, да се пишат като автори и то с една такава много неприятна цел печелбарство. Това в онези времена просто го нямаше. Не може на фолклора да се посяга в този комерциален маниер, който, за съжаление, доста се разшири.